Детокс, трета част. За тези от вас, които ни съдяха, които писаха коментари, много благодарим. И сега искаме да ви покажем решението. Преди това, аз съм Станислава Филипова, козметолог, а тук до мен е Ивета Василева Христова, детокс експерт. Нали знаете, че когато хората вършат това, което наистина много обичат и имат малко известна скромност, както съм аз самата, както и тя, но тук сме за да дадем решение, да ви кажем наистина как по-добре да изглеждате, как по-добре да се чувствате по здравословен начин. Сега, ако сте пропуснали първото видео, изгледайте го, в него обяснявахме как изглежда тялото, когато е интоксикирано, как се проявява върху кожата. Във второто видео Ивето много добре показани снимки преди и след, лични нейни от това, което е направила. А какво е направила, ще разберете в това видео. Аз искам да започна с козметичната част. Всъщност, когато ние искаме да се детоксикираме от външно по отношение на кожата, какво целим? Когато се прави детоксикация, проявите на кожата са една сияйност, гладкост, липса на тъмни кръгове, изсветляване на пигментни петна, липса на възпалителни процеси, т.е. няма пъпки. И как го постигам аз това? Имам две терапии, които искам да ви представя. Първата терапия е на... няма да споменавам марки, няма никакъв смисъл. Идеята е, че в тази терапия, която е строго индивидуална, има активни съставки като водорасли и всъщност... Това сте казали никъде. Между другото мирише много хубаво. Не е башката. Просто мирише, това е една такава спа терапия, отваря и сетивата. Да. Подходяща е за всеки тип кожа, целогодишно. Това е много по-лек вариант, който аз... Точно така. Да, това е по-лека вариант. По-леки вариант казвам, защото следващата детокс процедура, която имам като оръжие за борба с проблеми, е една карбокситерапия, която просто показвам ви. Това е част от въпросната терапия. Много съществени 3 стъпки, които обаче са свързани с обновяване с плодови киселини. Плодовите киселини хидратират, освежават, правят релефа на кожата много гладък, сияен и между другото, да, и тя мирише много хубаво. Аз си разчавам. Всичко мирише много хубаво и е много, много приятно. Да се върна малко назад в изречението, също обновяване с плодови киселини категорично означава излющване, зачервяване, болка, дискомфорт. Това също е процедура, която е подходяща целогодишно. Всъщност това е процедурата, която аз си направих, когато казах, че имам много хубава кожа, напитала съм си правилно. И казах, че искам да ми направи тази процедура, така че тя днес ме обещава. Да, ефектът е видим веднага след едната процедура, след едната терапия и след другата. Това са наистина много силни активни съставки, много работещи активни съставки, естествено. Както примерно, за да искаме да имаме хубаво тяло, тренираме редовно, регулярно, да един път ходене не става. Така и наистина за един много дълготраен и наистина очевадно видим ефект. Естествено, препоръчвам 3, 4, 5 процедури, в зависимост от състоянието на кожата. За тези от вас, които не знаят, аз работя по строго индивидуални козметични програми и всъщност идеята да имаме здрава и красива кожа е да се включи и такъв тип детокс процедура, за да може всъщност да навлезне много голямо количество кислород във вътрешността на кръвта, за да може да се ускори метаболизма, за да може да се изхвърлят токсините и всъщност когато нещо е толкова чисто, то
то изглежда по-сияйно, по-светло, без бръчки, без пъпки. Ние се чувстваме по-добре. Точно така. По-голямо самочувствие, повече увереност, което ни дава смелост да осъществяваме нашите мечти. Точно така. Понеже аз като запишем видеото, ще направя видеото още по-красива с една от тези процедури. Позволявам ти на няколко снимки. И автограф, Добре. При нея няма да имам чак толкова много работа, защото всъщност тя от доста време насам се грижи за вътрешното си състояние, за един баланс, за един детокс и всъщност когато ние се грижиме вътре за тялото си, той има проява и отвън върху кожата. И вече мисля, че е момент да ни кажеш какво всъщност правиш. Ти тук 2 видеа покажеш ни снимки, говориш за токсини, говориш за някакви проблеми. Какво правиш? Пия едни магически хапчета, събуждам се, аз съм принцеса, летя си, свалям 5 кг нещо се, както казах и преди. Всеки мечтае за такова хапче. За съжаление обаче, в повечето ситуации, когато попаднем на нещо дори близко до такова магическо хапче, то се оказва не полезно, а вредно за нас. Докато те слушах, искам само да вмъкна това, че независимо колко грижа полагате вкъщи за своето лице, за своята кожа, желателно е, нали, Стаси естествено ще потвърди това, което ще кажа, че поне един път в месеца трябва да се посещава косметолог, човек, който е по-наясна с това като професионална гледна точка, за това как може да се погрижи за вашата кожа. И бих го сравнила с един много прост пример. Това е факта, че ние всяка сутрин и вечер си мием зъбите, нали така? Но естествено посещаваме зъболекар. Много добро, няма как зъбите да са ни перфектно здрави, без да посещаваме зъболекар. Това е също и с грижата за кожата, с грижата за лицето. Другия фактор, който влияе на кожата ни, е това да бъдем прекрасни, да сияем, да излъчваме перфектност. Е фактора, че не може да се грижим само външно за нашето тяло, трябва да се грижим и вътрешно. Това го съобщих и в предните видеа. Трябва да внимаваме какво ядем. В днешно време дори и да подбираме максимално храните по най-добрия начин за нас, все още има дефицит на витамини, на микро- и макроелементи. Затова ние сме задължени да си ги набавяме допълнително. Но, за да можем да си ги набавяме допълнително, ние трябва да знаем какво действително приемаме, къде как са обработени тези вещества, дали са напълно органични, дали имат клинични изпитания, дали имат доказани сертификати и така нататък, защото някои от сертификатите в днешно време се издават просто е така, знаем това, знаем упаковката отзад се лепва просто един стикер. Да, това е подходящо за еди си кой си, обаче никой не ти каза, че можеш да предозираш с витамин D, примерно, какви са му страничните ефекти. Преди това един организъм да бъде запълнен дефицита му от такива вещества, микро- макроелементи и витамини, той трябва да бъде детоксикиран, за да може да обработи веществата, да ги приеме, да може да ги организма да бъде така, да работи в първоначалните си настройки, преди той да бъде Аз тук искам да направя вметка, понеже имам медицинско образование, така ще ви го обясня. Просто затлачен организъм няма как да приеме нещо друго и да го усвои. Така буквално си го представете. Просто тези клетки, те са затлачени буквално и те няма как да усвоят нищо, което им се дава. Тоест, ако вие имате една затлаченост, каквото и да приемате, няма никакъв смисъл. Да, първо трябва да бъде осветено от излишното, това, което вреди на тялото, и след това да се бъде поето необходимото за организма. Това, което аз правя, е от всичките продукти на пазара. Нямаме търпение вече. Всички знаем свойствата на водораслите, нали така? Те се използват в козметиката, вече навлизат в фармацевтиката, в здравето и така нататък. На пазара има страшно много продукти от водорасли. Абсолютно всичките няма да сбъркате с продукти от водорасли, но това, което аз съм се спряла, е един руски холдинг, който патентова нова технология за отваряне на клетката, която работи клетката на водораслите, говоря за обвивката на водораслите. И тези продукти работят на клетъчно ниво. Какво означава това? Те пречистват организма на клетъчно ниво и заздравяват клетката, след което насищат. Водораслите са богати на микро-макроелементи, те са запознати и сравнени с това, че се държи цялата менделеева таблица в тях. И където има дефицит след изчистването на организма, където има
дефицит от някакви витамини, тялото си взима по естествен начин от този продукт, си взима каквото му е необходимо, без да предозира, всичко останало той се изхвърля от организма по абсолютно естествен начин. Мога да ви представя, аз имам няколко неща. Значи това е... Първо тук си припомням, че преди да се започне една детокс програма, организмът трябва да бъде подготвен. Най-добре е да бъде положена грижа за топовете, защото все пак оттам също минава главно детоксикацията. Има продукти, които са абсолютно натурални, които е клинично доказани, както казах, които първо помагат за детоксикация на топовете. Hepafood се казва този продукт. Компанията е Вертера, холдинга, с който аз си партнирам, който съм избрала, защото мисля, че това е най-доброто на момента на пазара в целия свят. Продуктите бяха класирани номер 1 в Русия преди няколко години, когато излязоха. Бяха се разпространявани в аптеките, което може да ви докаже, че те наистина са качествени, клинично изпитани. Повечето от продуктите са под формата на гел. Аз не нося кутия днес, за да ви презентирам, но има дозировки, които може да си ги носите навсякъде с вас. Тези продукти са наречени жива храна. Те не са хранителна добавка, няма нищо изкуствено в тях. Абсолютно всичко е органично и подходящо за нашия организъм. Има и такива дозировки. Това е последната технология, последната разработка, Plasmax, което се води Homeofood. Аз съобщих в първото видео за хомеостазата и какво представлява хомеостазата. Хомеостазата поддържа баланса в нашето тяло. Където има някакъв дефицит, където има неправилно функциониращ орган, хомеостазата се опитва да поддържа баланса и за да бъдем ние в най-добрата си форма, да бъдем енергични, да бъдем здрави, да не бъдем предразположени към болести и така нататък, ние трябва да помагаме на нашата хомеостаза. Тя работи добре. Не може само да се възползваме от нея, трябва да й помагаме, да я подхранваме. Как става това? Това са първите хомеохрани в целия свят. Затова силно ги препоръчвам, аз съм ги изпробвала. Съобщих във второто видео моите резултати. Но... Гледайте ги, наистина снимките са помрачаващи и за мен е разликата убийствена. Искам само да ви кажа, че когато подготвяте организма си, не почвайте рязко, не се спирайте на някакви продукти, които просто е така сте чули. Миналия ден попаднах на една позната, която ми каза, да, аз си купих някакъв си там детокс чай, ли се води, какво се води, нали? Дори не обръщаме внимание на това, което си купуваме, което вкарваме в организма си. Защо си позволяваме да вкарваме някакви вещества в организма си, просто е така и да го затормозяваме? Не, ние трябва да го помагаме. Ами по същата причина, поради която си слагат и върху кожата неща, които не могат да опитат. Да, и които са препоръчани от съседката, то е... Да. Според мен това е просто липса на информация. Бъдете по-информирани, четете, преди да слагате нещо върху кожата си, вътре в тялото си, информирайте се. Ние всъщност, понеже си мисля, както някой ни гледа сега в момента и той ще каже, окей, нали, всъщност как мога да се докосна, примерно, до процедурата козметичната, как мога да се докосна до нещата, които ти използваш и с които се занимаваш. Имаме отговор. Имаме изненада. Да. Изчакайте до края на видео. Значи изставете до края на видеото, защото ще разберете как всъщност може да се докоснете до всичко това. Абсолютно. Връщам се на темата за детокса. Както Стаси каза, грижата всекидневната е абсолютно задължителна за кожата. Посещението при косметолог също е силно препоръчително всеки месец. Така и с детокс и грижата за тялото. Всеки ден ние трябва да си набавяме витамини, защото казах вече, че в храната има дефицит на витамини и трябва да си набавяме допълнително. Как да си ги набавяме всекидневно? Ето аз ви предоставих продуктите, които аз съм избрала, за да ги набавя, защото не мога да предозирам с тях. Но другото, което е желателно да се прави, аз мисля, че във второто видео също го съобщих, е поне 2 пъти в годината трябва да се прави засилен детокс. Желателно е това да се случва есента и пролетта. Това според мен е най-добрият етап за детокс на тялото. Тоест сега трябва да се правиш. Да, септември, октомври, преди празниците, е хубаво да си пречистим тялото, да го подготвим. Какво получаваме от тези детокс, засилени детокс програми? Това са 2 седмици, в които вие ограничавате определен прием на вещества, не гладувате и
тялото на много дълбоко ниво. Както казах, тези продукти, с които аз работя, са на клетъчно ниво. Но, какво правим? Чували сме за паразитите, скоро аз бях на такова обучение, че паразитите попадат в тялото ни по всякакъв начин. Те попадат чрез вода, чрез храна, чрез домашни любимци и така нататък. Колкото и да се пазим, все по някакъв начин те попадат в тялото ни. При детоксикация, поне 2 пъти в годината, основна детоксикация, чрез качествени продукти и по правилен начин, тези паразити се изхвърлят от тялото ни и те спират да ни затормозяват. Вследствие на паразити в тялото ни може да имаме наднормено тегло, обрив и бръбки по тялото, реакция кожна по тялото, липса на енергия, неправилно изхождане и много други симптоми, които са вследствие на това, че ние сме допуснали нещо да попадне в нашето тяло. Също така съобщих и за връзката между наднорменото тегло, там защо свързваме детоксикацията, това го съобщих във вторите дни между клетките. Пота, защо мирише толкова много при някои, не че изключваме медицински проблем, когато той е изключен, има възможност и на тялото да е задръстено, както си говорихме в началото. Дойде ли време за ние с Ивета организираме събитие на 8 октомври, което много бутиково. То ще е тук в моя бутиков кабинет. Град София. Как сме го кръстили? Тайната на красивата жена. Точно така. Сега, много неща сме ви подготвили. Наистина, идеята ни е ние жените да се насладим на едно красиво мероприятие с пенливо розово вино, да опитаме част от детокс продуктите. Ако някои от вас се интересуват много по-задълбочено от това, което Ивета е направила със себе си, как го е направила и с какво, може, идеята е да получи консултация на място, идеята да се опитат продуктите. Аз имам много сериозна изненада за вас, за която малко по-късен етап ще говоря. Доста изненада, мога да кажа, всъщност идеята е наистина да ви направя процедура, детокс процедура върху кожата, да консултирам вашата нужда и от продукти, и от грижа в къщи. Ако имате някакви въпроси, свързани с наистина точната грижа за вашата кожа, това е мястото, това ще е деня, в който всеки от вас, който иска да се докосне до мен или до Ивета, да дойде на това събитие. Подготвили сме здравословни сладки, подготвили сме, както казах, пенливо розово вино, балони, прекрасна музика, лека, нежна. Може да си позволим пенливо вино, след да станем детокс. Това ще е едно женско мероприятие. За съжаление, обаче, извинявай, ще се вмъквам. Местата наистина са абсолютно ограничени. Защо? Защото мястото, в което ще се провежда събитие, бутиковия кабинет на Стаси. Ще видим колко ще бъдат записаните хора. Впоследствие ще решим дали ще проведем отново такова събитие. Но това, което ви съветваме е до 1 октомври да се запишете, като свържете или с мен, или с Ивета, в коментар, в линк, информация ще ви дадем допълнително. И черешката на тортата е, че на това събитие ще присъства моята приятелка Анастасия Шахматова. За тези от вас, които не знаят, тя се занимава с женски консултации, с разкриване на женската енергия, с съвети от личностен характер. Линк към нейните страници ще получите по-долу. Аз съм сигурна, че повечето от вас знаят за Анастасия Шахматова. Тя е възпитаник на школата на Лариса Ренар и тя просто много голям жест от нейна страна, че
ще допринесе за нашето мероприятие, така че ако искате да се докоснете и до нея, заповядайте на това събитие. Подгответе се за нещо наистина прекрасно, женско. Много женска енергия. Да. И много полезно, много полезно, разбира се. Значи аз мисля, че това събитие е за всеки, който наистина го грижа за себе си. Абсолютно. И който иска да се съправлява. Да, всъщност ние сме съчетани външното с грижата за кожата, грижата за тялото и грижата за нашата емоция и психика. Така че наистина събитието е насочено към жени, които искат наистина да разкрият и да открият тайната на женската красота. Събитието до 1 октомври ще е с цена 55 лева, след 1 октомври ще е на цена 120 лева. Побързайте, местата са ограничени. Подготвили сме ви още много изненади, но само за тези, които ще присъстват. Да, категорично за тези, които ще присъстват. Ще имате наистина едно много невероятно като спомен и преживяване. И най-малкото ще дойдете, ще срещнете с много готини хора. С нас. Абсолютно. И така, добре, ще ви държим в течение, ще правим лайв за това събитие, но наистина побързайте, побързайте, защото събитието е с много ограничен капацитет, а ние ще дадем много. Записването стартира от сега. Чао! Радваме се, че имаме възможност да предоставим част от това, което се занимаваме с тази за нашето истинско удоволствие, да можем да дадем на хората това, което ние наистина сме оценили. И мислим, че наистина всеки би имал полза от това. Точно така. Щом помага на нас, значи може да помогне и на теб. Чао!